Здравейте, аз съм Gangster VG и това е новия ми канал Yu-Gi-Oh! World, където ще снимам клипове на други езици, като английски и на испански също мисля да снимам, и на руски, кой знае, може и на мандарински да проговоря. И така, днеска това ще е Yu-Gi-Oh! Роци. Има 3 вида карти. Monster Card, Spell Card и Trap Card. Monster Card се превежда карти с чудовища, не са само тези и тези. Има хиляди карти. Това са Spell картите, не са само те, има и други. Това превежда специална карта. Самото име и казва, че се превежда, и това е Trap карта. Трап карти превеждат се карти капани. Днеска в първи епизод ще се занимаваме с картите чудовища. Примерно се чуете кога се решава кой печели играта. Примерно ти и вашия противник имате или 2000, или 2000, или 4000, или пък 8000, или пък 8000 жизнени точки. Който загуби всичките си точки, губи. Така, може да забележите отгоре, че картите имат звезди. Различните карти имат различен брой звезди. Примерно тази карта е 3 звездна. За да активирате една 6 звездна карта, трябва да жертвате една 4 звездна или 2 3 звездни. Което също важи и за 5 звездна карта. За да активирате една 8 звездна, 2 4 звездни или 3 6 звездни. Същото важи за 7 звездна. И има също и 10 звездна, която трябва да жертвате 3 и така нататък. Отдолу има едни букви, на които пишем, АТК и Д и Ф. Превежда се атакуващи точки и дефен точки, т.е. защитни точки. Когато е така положена картата, е в атакуващ режим. И ако противника ви извади с 300 точки по-силна карта, вие ще загубите 300 жизнени точки, ако ви нападне, разбира се. Ако не, няма. Когато е в защитен режим, в нашия случай има 1000 точки, и противник има примерно с 3000. Вие няма да загубите жизнени точки. И сигурно сега си казвате, ако противника ви извади силни карти с 2-3 хиляди точки, само защитен режим. Обаче ако подберете колекцията си добре, може да го победите. И друго правило, че не са важни само точките, а и ефектите. Примерно тази карта ви позволява да изчистите една карта от ръката ви в гробището и да изтеглите нова. Тоест, съм изтеглил армията. Както унищожава всяко всяко чудовище с лицето нагоре. Ето, ако примерно четете английски. Destroy all face-up monster with the same и така нататък. Унищожава всяко чудовище с лицето нагоре. И да, това беше. В следващия епизод ще се занимаваме с спел картите. И забравих да ви кажа друго правило, че се играе на 2 реда. В единия ред се слагат карти чудовища, на другите 2 се слагат специални карти или трап карти. Това беше, аз бях Gangster VG. Абонирайте се за канала ми и чао!